Искам да ви питам, кои са другите три държави, с които сте се съревновавахте и колко време мислите, че ще продължи още този тренд с аутсорсинга и колко време България ще бъде в средата на този аутсорсинг? Имаме ли още време, ще се развиваме ли за напред, ще станем ли по-голяма световна дестинация? Какво ще ни е бъдещето като цяло? Тогава в състезанието с нас участваха Румъния, Русия и Украина. Румъния беше различна държава, но Русия и Украина бяха съвсем различни от държави от това, което са днес. И не мисля, че днес те представляват голям интерес за инвестиране в такъв тип изнесени предприятия. Ако проследим кривата на интерес и на времетраенето, в което този тип инвестиции остават в една държава, ние можем да разпознаем следните така, характеристики, които горе-долу дават рамката. Най-бързи и търсещи нови пазари, динамични, защото те свързани с най-малка инвестиция, са и шлеме тип инвестициите, което на друго равнище, на нивото на IT или на индустрията, за която говорим, би се превело като кол-център услуги. Там всъщност инвестицията е относително малка по отношение на квалификация на специалистите и кръгооборота на хората или динамиката, с която хората се подменят, е много голяма. Този тип компании най-бързо излизат от една държава и се насочват към друга, защото при тях бизнес модел е базиран само на цена на услугата. След това следват такъв тип предприятия за услуги, за каквито аз говоря, каквото е HP. При тях цикъла на присъствие обикновено е от 10 до 15, 20 години, в зависимост от това как се развива, разбира се, икономическата международна среда, защото инвестицията в квалификация, в инфраструктура, те стават част от цялостния бизнес модел с много по-голяма тежест от гледна точка на качеството на услугата в целия процес. И не е рентабилно за компанията този тип предприятия да бъдат лесно премествани от едно място на друго. Това по принцип не се прави не и в този етап. Следващия клас аутсорс предприятия, които са с още по-голяма таймлайн или времетраене на своята инвестиция, са стратегическите предприятия, които са стратегически за работата на компанията. В България в момента се намира един команден и контролен център, който е изключително критично звено по отношение на цялостната работа световна на компанията. Друг пример мога да ви дам компанията VMware или SAP, може би измежду вас има хора, които работят там, произвеждат софтуерните си продукти, от които на практика живее компанията, с екипи в България. Такъв тип инвестиции са много трудно се придвижват на друго място, просто защото са свързани. Те обикновено стават хъбове, около които се развиват звена, дори те дистанционно да се намират в друга зона. И дългосрочните инвестиции са тези в развойни звена или лаборатории. Когато една корпорация има своя R&D база в една държава, това е такъв флаг, който е дълбоко забит. Всъщност, битката за капитала, битката за това да привлечеш
дълги инвестиции и които ти гарантират дълго време трансфер на ноу-хау, работни места и прочие, е за този, е по тази скала. Всъщност държави като Ирландия, които в момента развиват, то се нарича пето ниво на образователната си система, когато образователната система подготвя хора за R&D, подготвя учени, които да правят не просто едни академични лаборатории, свързани с научната им работа, а такива, които са иновативни за развитието на науката в дадена област в света. Този тип инвестиции са най-интересните. Предполагам, че въпросът ви целеше да провокира отговор за това дали е изчерпан аутсорсинг модела в България. Аз твърда категорично не. Това, което при умно управление от страна на държавата може да бъде подкрепено, е, както казах и по време на презентацията ми, да бъде подкрепена иновативна, креативна дейност, защото тя ще осигури друг тип индустриални измерения на това знание, което е натрупано. И също така, понеже все пак ресурсът ни е ограничен, да подготвяме тези момчета и момичета, които имат квалификации, но работят в най-обикновени кол-центрове, за това те да имат специализирано знание, така че ние да можем да привличаме инвестиции, защото бранда го има, България вече е аутсорс дестинация, да можем да привличаме чакащи на опашката инвеститори, които осигуряват value added услуга или услуга с добавена стойност. Това означава повече пари за икономиката ни, по-дългосрочни перспективи пред България и също така по-добри възможности за квалификационно развитие на средата. Този тип управленска работа трябва да се извърши в България, според мен, в момента. Но риск от това да бъдат изтеглени стратегически инвеститори, аз в момента не виждам. Скъпи гости, по традиция, благодарение на Wonder Swamp, това е фирмата, която съществява видео за снимането на нашите събития, имаме видеорубрика, а именно отговор на въпрос, свързан с темата на събитието. Добре ли? Днескашният въпрос ще бъде, а вие за какво мечтаете? След финала на събитието ще може да дойдете при мен и при камерата да отговорите на този въпрос, така че помислете си. Преди това обаче, искам още веднъж да благодарим на нашите генерални хостинг партньори, Супер Хостинг. Както и на нашите спонсори Телерик, Обекто и RPBG, без които това нямаше как да се случи. Благодарим ви, че бяхте наши гости тази вечер. Пожелаваме ви спокойна нощ, изпълнена с много позитивизъм и нови идеи. Благодарим.